Видели от 45 години живее тук. Малко ми е тъжно да го кажа, но това не е живот. Всички страдаме от неправилно управление до сега, за което явно ние самите сме си виновни. Не искам повече да се краде от нас в децата. Искам прозрачност и мисля, че с този екип, с който сме се захванали, да променим Видин, това ще се случи. Видин е един старопрестолен град с традиции в културата. Нека това го върнем. Първата театрална сграда в България е построена именно тук, в Видин. Това е театър Видинския. Нека върнем честа и славата на този град. И затова апелирам към всички вас, трезвомислещите хора, които милеете, укрепете ни, заедно можем, но време е за промяна. Благодаря ви. Благодаря аз. Марчела Маркова. Здравейте, казвам се Марчела Маркова. Имам голям син, който като повечето си връстници живее и работи в друг град. Завършила съм философия, а по-късно и психология в Великотърновския университет. От 2002 година работя като учител в природно-математическа гимназия. Именно за това съм тук. Не искам повече безучастно да наблюдавам как тези умове, тези прекрасни деца, този потенциал, светът на видинското гражданство, напускат град Видин с еднопосочен билет, защото няма бъдеще. Тази промяна, за която мечтаем и за която говорим от много години, е време най-вече и най-сетне да се случи. И аз съм тук не само като учител, но и като родител. Време ние, гражданите на този град, да станем проводник на промяната, за да може нашите деца да се върнат във Видин и да им дадем бъдеще. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Маркова. Сега давам думата на господин Георги Минков. Здравейте и в мене. Аз съм търговец, Видин, занимавам се от 25 години с търговия. И искам да ви кажа, че последните години вече е много трудно. Трудно да занимаваш с каквото и да е от този град вече. Но мисля, че нещата трябва да се променят и е време. И искам само да кажа още нещо, както вчера споменам, в неделя, понеже моят син също е студент в София, в неделя лекция пуска 4-5 автобуса, които тръгват за София. И аз ги наблюдавам и така ми става едно тъжно, като знам, че тези деца на Видин заминават и след това на следващата. Да, тенденция продължава вече много време. Според мен трябва да се спре. И ние, както сме събрали такъв екип, ще се справим с това. Така мисля аз. Благодаря. Благодаря. Константин Кръстев. Аз съм Константин Кръстев. Завършил съм в Американския университет в Благоевград. Имал съм възможност, живял съм в Америка, предпочел съм да се върна в родния си град Видин и да направя тук каквото мога за града, за моите деца. Работил съм още от ученик, продължавам да работя в неправителствения сектор с млади хора от цялата страна, от цяла Европа. Бил съм първият председател на Градски младежки съвет, когато той бе сформиран. В момента работя в Видин, в транспортния сектор, виждам потенциала на града. Тук съм с този голям екип. Ако искате го наречете от чисто егоистични подбуди. Искам моите две малки деца да растат в един усмихнат град. Благодаря.
думата на господин Красимир Михайлов. Красимир Михайлов, да кратък, учител, областен координатор на гражданско движение днес. Имам 4 авторски песни, 3 от които са посветени на град Видин. И една е посветена на училище Любен Каравелов, където работи. Винаги безкомпромисно съм изразявал своята гражданска позиция пред обществото. Тук съм, защото вярвам, че нашата идея ще съдейства да осъществя мечтите си, свързани с бъдещето на моя роден град. Благодаря. Благодаря, господин Михайлов. Юрий Йорданов. Давам си Юрий Йорданов. На 90 години съм от Видин. Бивш състезател по един аквалитичен спорт за един кръвопреха. Създали сме спортния клуб Антон, който през последните 4-5 години дружи на едни успехи. Над 50-60 републикански и медали, купи и така нататък. От друга страна съм в туристическия бранш, собственик съм и управител в председател съм на сдружението на Видинските хотелиери и ресторантьори, заедно с госпожа Александрова. Тук съм, защото не ми харесва това, което виждам в Видин. Никакво отношение към спорта, никакво отношение към туризма, проформа отношение към най-важните неща за този град. И не ми харесва. Всички опити до този момент се оказаха за мен смешни. И затова съм тук и се надявам, че ние можем да променим нещата в по-добра посока. Благодаря, Юрий. Аз мога да добавя, че опити в тази посока почти липсват за подпомагане на спорта. Следващия е Юрий Петров. Добър ден, Юрий Петров. Съучредител, председател на гражданско движение Аз обичам Видин. Нашата неправителствена организация е част от това гражданско обединение, поради това, че ще се прояви нулева толерантност към корупционни практики, които сме следили години наред. Искаме младите, които и те са част от този екип, да останат във Видин и не само това, а да върнат своите близки родини от чужбина в един нов, приветлив град Видин. Благодаря. Благодаря ви, господин Йорданов. Даваме думата на Димо Скорчев, кмет на град Дунавци. Благодаря, Димо Скорчев съм. Кмет по настоящия град Дунавци и кандидат за следващ мандат, независим, държа да подчертая. Благодаря за това, че ме поканихте да присъствам, но имам нещо против това, което всички говорите само за Видин. Аз смятам, че този екип ще работи за община Видин, а не само за град Видин. И всички вие се изказвате за Видин, мене ме боли това. Аз също съм расъл във Видин 40 години, 20 години са ми преминали в град Дунавци. Надявам се екипа да е добър и да покаже качества в лицето на госпожа Кирова, на Цето Ценков, на останалите, които са в екипа. Ще се радвам да работим заедно. Благодаря. Изключително много благодаря, Димо, за забележката. Всъщност ние разпространихме едно обращение от всички журналисти, които присъстват, което е плод на общите усилия и там много ясно казваме, че ще работим за развитието на град Видин и населените места в община Видин, на град Видин и региона. И когато говорим за Видин, ние го използваме като един събирателен образ на Видин и околните населени места. За нас те са неразривно свързани. Затова част от нашата програма е да създадем както обществен съвет, така и съвет на кметовете на населени места, който да има контролни функции върху дейността на кмета на общината, дейността на общинският съвет, който също представлява община Видин, а не само града, и това беше забравено през последните години.
и контролна дейност върху дейността на администрацията, която също управлява цялата община, а не само град Видин. Благодаря ти за вметката, Димо. Благодаря ви. Господин Павел Михайлов. Здравейте, от мен казвам се Павел Михайлов. Образован съм инженер. Също така, аз съм излезла от един труд, служени, аз не съм роден във Видин, но тук намерих съпругата си и заминах за ЮАР. Емигрирахме 1993 година, оттам емигрирах в Америка. Трудили сме се много, емигрантския живот е тежък. Сега почти всеки дом във Видин има понятно, който е навън. В Америка така се случи, че аз имах и бизнес, и доста добър, успешен бизнес, но продавам всичко и дойдохме да живеем в Видин. 10 години вече живеем в града и се опитвам да помогна и да променям, разбира се, това, което е по силите ми. И истината е, че трябва да се събере общата енергия на всички хора, които искат да ви я променят. Аз съм от хората, които вярвам, че промяната е възможна. Аз вярвам, че Видин има огромния потенциал отново да бъде един великолепен град, европейски град. Но това може да стане единствено с усилията на всички граждани. И крайно време е ние да вземем града, да си върнем града в ръцете на гражданите, стига с това нехайно и престъпно отношение от управлението, поне за последните 10 години, това, което аз виждам, е едно управление, което е против гражданите, което е против развитието на този град. Така че аз съм в този екип, за да дам това, което аз мога да дам. Аз искам да пожелая успех на целия екип и да останем до край. Казах се много хубави думи. Между другото, аз съм в момента имам бизнес, а също така съм и пастър в една християнска църква, така че вярвам, че Господ чува молитвите на Видин и идва до мен за Видин. Бог да благослови Видин. Благодаря ви. Аз първо искам да кажа, че екипът, който сме събрали тук, гражданите, които участват в нашето обединение, не са изцяло представени на тази пресконференция, тъй като все пак сме 20 август, все още не е приключил сезонът на летните отпуски и почивки. Много от тях виждам, които се присъединиха по-късно и не можаха да дойдат тук и да се подредят в този полукръг, с който приканваме да се съберат още хора към нас. Затова ние няма да представим всички, които участват в екипа. Ще приключим с последното изказване, за да дадем време на журналистите да зададат своите въпроси. Вярвам, че имат много въпроси. Давам думата на господин Емил Георгиев. Уважаеми господин министър, че за масова информация, уважаеми господин. Какво обичате, няма да се. Уважаеми представители на Средството за масова информация, уважаеми гости, приемете моето присъствие не като представител на екологичност, а като гражданин, като видинчанин, който където и да се намира, жадува за своя роден край Видин, жадува за своето родно място в Кутово. И за мен е чест да работя с този екип. Отново срещи, които аз съм имал с вас по други поводи, съм казвал, че общината крайно е време да се освободи от своите лошки порядки, нуждае се от промяна, нуждае се от катарсис, а затова е необходима гражданска енергия. Гражданска енергия, която е фокусирана в този прекрасен екип.
екип, който е призван след 2 месеца и, да кажем, 2 седмици да поеме управлението на община Видин. И те ще поеме. Да поеме с ръцете си съдбата на видинчани, независимо от етнически и партийни различия. И заедно с бъдещия кмет, госпожа Кирова, бъдещия председател на общински съвет, доктор Ценков, бъдещите общински съветници, кметове на населени места, бъдещи управници. Срещу тях ще се изправи армия от комплексари, които най-обичат да мразят. Комплексари, които ще използват всякакви компромати, заедно със своите платени платьори, които го правят и сега. Тази бамбукова пръчка е символ на екологична чистота и монолитност. И когато нашите опоненти разбраха за днешната среща, изкупиха целият бамбук на Видин. И се наложи да купуваме бамбуки от други населени места в страната. А от това свято място, което е пълно с енергия, този екип ще победи, въпреки всичко. Казват, че единствената причина злото да победи е добрите хора да не направят нищо. Ето и добрите хора. Желавам от все сърце успех, за мен е чест. И като видинчанин, аз ще дам цялата си енергия тези прекрасни хора да победят. И ще победят. И ми позволете с този букет да поздравя целия екип и да им пожелая успех. Успех на всичките и на вас. Благодарим и това сме ние и очакваме вашите въпроси. Може ли? Ние имаме един малък символ и искаме тук пред вас той да стане реалност, да го визуализирате и да разберете, че от времето на Ханковград до днес България, Видин, младите хора, това е пътят, по който ще се развиваме. Ние ще останем единни и ще вървим към победа. Борислав Борисов, 44-ти паралел. Имам един въпрос към госпожа Ирена Александрова.
Малко е неприятен и деликатен, но се надявам, че отговорът му ще ви даде основание да започнете на чисто. Госпожа Александрова, вашето име стои и във Facebook страницата на Аз обичам Видин, както и в официалния му сайт. Не се ли срамувате от текстовете, които изобилства с първописни грешки и откровени цинизми, много често в тях? Благодаря ви. Името ви, Ирена Александрова, стои като администратор или като създател? За правописни грешки говорите ли, за какви текстове? За правописни грешки, а как ви искате да уточна цинизмите? Не, с Аз обичам Видин, която сте част от нея, което сте част от това гражданско движение и което подкрепя тази организация. Не се ли срамувате от това, което пише в... Влизате ли в сайта 40? Не насочва, господин Борисов. На пресконференция сме за да обявим раждането на едно гражданско надпартийно сдружение. Гражданско обединение единни за промяна. Искаме да променим Видин. Тук присъстват като личности и в качеството си на представители на различни сдружения и организации, различни хора. Всеки един от тях носи отпечатъка на своя живот, на своето минало, и на своята публична дейност. И на своята публична дейност. А може би отнемате... Аз бих искала, ако обичате, аз бих искала да се съсредоточим върху въпроси, които наистина касаят това, което ние смятаме да правим. Защо сме тук, защо сме заедно. Това, което наистина искаме да изпълним. Аз ще дам възможност да госпожа Александрова да ви отговори. Не знам дали тя пише страницата. Не съм много веща в Фейсбук и интернет. Предполагам, че с времето ще се случи. Не зная само вие ли публикувате, госпожо Александрова, но правописните грешки в Фейсбук... Говоря за цинизмите. Съжалявам, просто не бих искала да минаваме в такъв режим. Нека да се съсредоточим върху това, за което сме се събрали и все пак... Благодаря. Благодаря. Благодаря ви, господин Борисов. Присъствам в лично качество тук, като адвокат от Бединската адвокатска колегия, като гражданин. Не списвам сайта на Аз обичам Видин и имам висока драматическа култура, за която мисля, че вие сте наясно. Благодаря ви. Благодаря ви, ясно.